Когато езика на тялото говори. Сега да го видим. Но обратно. Смотля. Думите са без значение. Защото това е... Ейс Вентура. Зоодетектив. Избери Зоодетектив. Понеделник от 21. И Повика на природата. Вторник от 21. По Кино Нова. Познавате ли Спектър? Харви Спектър. Арогантен, егоистичен, самохвалко. Единствен по рода си. Аз съм изключение. Намери ми второ. Това възможно ли е? Мислиш, че е той? Двама адвокати. Само единият истински. Заложил съм си задника за теб. Очаквайте костюмари за първи път в България. Скоро по нова. Хората ни посрещат по облеклото. Трябва да се съобразяваш.